Студената московска нощ на 1959 година в общежитието на най-елитния институт на Съветския съюз се случва нещо, което ще промени историята на България. Петър Младенов, селско момче от Видинско, сирак на партизанин, вдига ръка срещу съветски студент. Шамар. Един единствен удар, който трябва да сложи край на кариерата му, да го изпрати обратно в България с позор, да го заличи от списъците на бъдещата номенклатура. Но в този момент, когато комсомолските секретари вече пишат доклада за изключването му, в стаята влиза друг студент. Андрей Луканов. Син на Карло Луканов, виден комунист, човек с пряк достъп до най-високите кабинети в Кремъл. Луканов вдига телефонната слушалка, прави няколко обаждания. И скандалът изчезва. Просто така. Сякаш никога не се е случвал. От този миг Петър Младенов дължи живота си на Андрей Луканов. И този дълг ще бъде върнат точно 30 години по-късно, в друга студена нощ, когато двамата приятели ще свалят най-дългогодишният диктатор на Източна Европа. Московският държавен институт по международни отношения не е обикновено учебно заведение. Това е ковачницата на шпиони, дипломати и бъдещи лидери на социалистическия блок. Тук се учат синовете на партийната аристокрация, децата на генералите от КГБ, младежите, които един ден ще управляват половината свят. Сред тях е и Андрей Луканов, роден в Москва, съветски гражданин по рождение, говорещ руски без акцент, движещ се в елитните кръгове като риба във вода. Баща му е вице-премиер на България, човек, когото в Кремъл познават лично. Андрей е червен аристократ в най-чистия смисъл на думата. До него, в същото общежитие, живее Петър Младенов, момче от село Тошевци, Видинско. Баща му е убит като партизанин през 1944 година. Майка му е останала сама с децата. Петър е приет в МГИМО по квотата за деца на загинали антифашисти. Социална програма на режима, която трябва да покаже грижата на партията към сираците на героите. Той е провинциално момче, което за пръв път вижда метро, за пръв път яде в ресторант, за пръв път се качва на ескалатор. Контрастът между двамата е огромен. Но нещо ги свързва. Може би амбицията, може би интелигентността, може би просто случайността, която прави двама души приятели. А може би нещо много по-тъмно. Изчислена стратегия на КГБ, която събира различни типове хора, за да види как ще си взаимодействат, как ще се допълват, как един ден ще могат да бъдат използвани заедно. Скандалът с Шамара не е просто младежка глупост. Това е тест. Тест за лоялност, за дълг, за власт. Когато Луканов спасява Младенов, той не прави услуга на приятел. Той инвестира. Купува човек. Създава връзка, която не може да бъде прекъсната. Защото в света на съветската номенклатура услугите не се забравят. Те се връщат. Винаги. С лихва. Младенов разбира това. От този момент нататък той знае, че дължи всичко на Луканов. Кариерата си, бъдещето си. Може би дори живота си. И Луканов също знае. Той е спокоен, търпелив, защото знае, че един ден ще дойде моментът, когато ще поиска връщане на дълга. И Младенов няма да може да откаже. Двамата завършват МГИМО през 1963 година. Връщат се в България, започват кариерите си. Младенов влиза в дипломацията, Луканов във външната търговия. Двамата се издигат бързо, прекалено бързо за възрастта си. Младенов става най-младият външен министър на България на 35 години през 1971 година.
Луканов изгражда империя във външно-търговските дружества, контролира милиарди долари, създава мрежа от контакти в Москва, Лондон, Цюрих. Двамата са перфектната комбинация. Младенов е лицето, дипломатичен, мек, приемлив за Запада. Луканов е мозъкът, безмилостен, изчислителен, свързан с КГБ. Заедно те контролират двата най-важни канала на България към света – дипломацията и парите. Но има един човек, който ги е издигнал и който смята, че ги контролира. Тодор Живков. Диктаторът, който управлява България вече повече от 20 години. Живков обича Младенов. Нарича го «моето момче». Грижи се за него заради паметта на баща му, партизанин. Вижда в него послушен изпълнител, благодарен протеже, човек, който никога няма да го предаде. Луканов е различен. Живков не му се доверява напълно. Твърде умен е, твърде свързан с Москва, твърде амбициозен. Но Живков смята, че може да го контролира чрез държавна сигурност, чрез подслушване, чрез страх. Грешката на Живков е, че не разбира една проста истина. Двамата приятели от МГ и МО не са негови хора. Те са хора на Москва. И когато Москва реши, че Живков е станал проблем, те ще изпълнят заповедта. Без колебание, без съжаление. Защото дългът към Москва е по-силен от всяка благодарност към стария диктатор. През 80-те години двамата приятели се виждат редовно. Официално на партийни срещи, на заседания на Политбюро, на дипломатически приеми. Неофициално на разходки с Витоша, в парка на резиденция Бояна, в апартамента на Луканов в центъра на София. Те знаят, че кабинетите им се подслушват, че телефоните им са под контрол на Управлението за безопасност и охрана. Затова важните разговори водят навън, сред дърветата, далеч от микрофоните. Говорят за бъдещето, за промените, които идват от Москва, за Горбачов и неговата перестройка, за това как Живков се превръща в анахронизъм, в спирачка, в проблем за Кремъл и за това как този проблем трябва да бъде решен. Младенов е предпазлив. Той помни колко му дължи на Живков. Но Луканов е безмилостен. Той вижда само една истина. Или те свалят Живков, или Живков ще ги унищожи. Защото старият диктатор усеща заплахата. Започва да ги изолира, да ги маргинализира, да ги отстранява от важни решения. Лятото на 1989 година е критично. Живков прави опит да изолира Луканов политически. Младенов усеща, че и неговата позиция е застрашена. Двамата приятели разбират, че времето им изтича, че трябва да действат сега или никога. Но как се сваля диктатор, който управлява 35 години? Който контролира армията, полицията, държавна сигурност, който има абсолютна власт над всеки аспект на живота в страната? Отговорът е прост. Не го свалят те. Го сваля Москва. Младенов и Луканов са само изпълнителите, инструментите, лицата на операция, която е планирана в кабинетите на КГБ. През есента на 1989 година събитията се развиват с фаталистична неизбежност. На 23 октомври Живков провежда среща с американския посланник Сол Полански. Младенов присъства. Живков го унижава публично. Третира го като слуга, като нищожество. Младенов излиза от срещата с бледо лице, ръцете му треперят. Той знае, че това е краят. Че Живков вече не му се доверява. Че следващата стъпка ще бъде отстраняването му от поста. На следващия ден, 24 октомври, Младенов подава оставка. Пише писмо до Политбюро. Остро писмо.
обвинително писмо. В него той казва неща, които никой не е смеял да каже на Живков в лицето. Че води страната към пропаст, че е изолиран от реалността, че трябва да си тръгне. Писмото е бомба. Но има нещо странно в него. Стилът не е типичен за мекия, дипломатичния Младенов. Изразите са твърде остри, твърде добре формулирани, твърде точно насочени към слабите места на Живков. Има сериозни съмнения, че това писмо не е писано от Младенов самия, че е редактирано или дори изцяло съставено от Андрей Луканов, че е съгласувано с съветския посланник Виктор Шарапов, бивш генерал от КГБ, човекът, който координира операцията от Москва. Копия от писмото случайно изтича към свободна Европа. Скандалът избухва. Живков е шокиран, предаден от човека, когото е наричал «мое момче». От човека, когото е издигнал от нищото. От човека, на когото е дал всичко. Но Живков все още вярва, че може да контролира ситуацията, че може да изолира Младенов, да го накаже, да го унищожи. Не разбира, че вече е твърде късно, че играта е свършила, че решението е взето не в София, а в Москва. В началото на ноември Младенов пътува за Китай. На връщане спира в Москва. Официално за кратка транзитна визита. Неофициално за среща с Михаил Горбачов. Срещата е тайна. Няма протокол, няма записи. Но резултатът е ясен. Младенов получава зелена светлина от Кремъл. Благословията на Москва за свалянето на Живков. Когато се връща в София, той е друг човек. Спокоен, уверен. Знае, че зад него стои силата на Съветския съюз. Че Живков е сам. Че краят е близо. Докато Младенов е в Москва, Луканов работи в София. Провежда тайни срещи с министъра на отбраната Добри Джуров. Осигурява подкрепата на армията. Гарантира, че няма да има съпротива. Че преходът ще бъде гладък. Че кръв няма да има. Луканов е перфектният конспиратор. Студен, изчислителен, предвижда всяка стъпка, контролира всеки детайл. Той знае, че успехът на преврата зависи не от емоциите, а от логистиката. От това кой контролира армията, кой контролира медиите, кой контролира държавна сигурност. И Луканов контролира всичко. Защото е работил върху този план не месеци, а години. Защото е човекът на Москва. Защото това е неговият момент. Моментът, за който се е готвил цял живот. Моментът, в който ще използва дълга на Младенов. Моментът, в който двамата приятели от МГ и МО ще променят историята на България. 9 ноември 1989 година. Решителната среща. В кабинета на Тодор Живков се събират хора, на които той е вярвал. Съветският посланник Виктор Шарапов, министърът на отбраната Добри Джуров, Андрей Луканов, Петър Младенов. Живков все още не разбира какво се случва. Мисли, че може да преговаря, че може да се спаси. Но Шарапов е безмилостен. Говори от името на Москва. Казва на Живков, че времето му е изтекло, че трябва да подаде оставка. Доброволно. Или ще бъде свален на сила. Живков гледа Младенов, очаква подкрепа, очаква лоялност. Но Младенов мълчи. Гледа в пода. Не може да срещне погледа на човека, който го е издигнал. Защото знае, че го предава. Че връща дълга си към Луканов. Че изпълнява заповедта на Москва. Живков разбира. В този момент разбира всичко. Че е сам. Че е загубил. Че играта е свършила. Подава оставка. Без съпротива, без драма. Просто се предава. Защото няма избор.
На 10 ноември 1989 г. се провежда пленум на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Тодор Живков е свален. Петър Младенов е избран за генерален секретар. В залата цари объркване, шок, страх. Никой не разбира как това се случи толкова бързо, толкова гладко, толкова безкръвно. Но има един човек, който разбира. Андрей Луканов. Седи в залата с лека, почти незабележима усмивка. Студена усмивка. Усмивка на човек, който е спечелил, който е изиграл перфектната игра, който е използвал приятелството, дълга, Москва, армията, страха, всичко за да постигне целта си. Младенов чете речта си. Гласът му трепери леко. Знае, че в този момент предава човека, който го е направил това, което е. Но също така знае, че няма избор. Че дългът към Луканов е по-силен от благодарността към Живков. Че това е цената на оцеляването, цената на властта, цената на приятелството, започнало в Москва преди 30 години. Но има нещо, което нито Младенов, нито Луканов предвиждат. Иронията на съдбата. Защото двамата приятели, които свалят диктатора, няма да се насладят дълго на победата си. Младенов ще бъде принуден да подаде оставка само няколко месеца по-късно. Заради една фраза, заснета на видео. Най-добре е танковете да дойдат. Фраза, която ще го унищожи политически. Ще умре в изолация, забравен, предаден от същите хора, които е издигнал. Луканов ще стане министър-председател. Ще управлява България в най-тежките месеци на прехода, но ще бъде мразен от народа, обвиняван в корупция, в предателство, в разграбване на страната. И на 7 октомври 1996 година ще бъде застрелян пред дома си в София. С 3 куршума в гърдите. Убийството никога няма да бъде разкрито. Приятелството, започнало в Москва, ще завърши с краха на собствените им животи в София. Двамата, които свалиха диктатора, ще станат жертви на силите, които са освободили. Ще платят цената на дълга, който никога не е трябвало да съществува. Цената на услугата, оказана в студена московска нощ преди 30 години. Животът в дома на Георги Димитров не е просто спомен от младостта на Петър Младенов. Това е ключът към разбирането как селско момче от Видинско се превръща в изтънчен дипломат, способен да разговаря с президенти и крале. Андрей Луканов не просто спасява приятеля си от изключване. Той го въвежда в свят, който Младенов никога не е виждал. Московският апартамент, ползван от вдовицата на Георги Димитров, Роза Димитрова, е място, където се събира елитът на елита. Децата на съветските министри, синовете на генералите от КГБ, бъдещите лидери на социалистическия блок. Луканов води Младенов там. Учи го как да се държи, как да говори, как да се облича, как да пие правилното вино, как да разпознава сигналите на властта. Младенов наблюдава, учи се, впива всичко като гъба. Разбира, че в този свят недостатъчно да си умен. Трябва да изглеждаш правилно, да звучиш правилно, да познаваш правилните хора. И Луканов му дава всичко това. Не безвъзмездно. Никога не е безвъзмездно. Всяка вечер в онзи апартамент е инвестиция. Всеки урок по етикет е още една връв, която обвързва Младенов към Луканов. Още едно задължение, което един ден ще трябва да бъде изплатено. Има моменти, когато Младенов се чувства неудобно. Когато осъзнава колко различен е от останалите в стаята. Те говорят за ваканции в Крим. Той никога не е виждал морето. Те обсъждат последните западни филми.
Той е гледал само съветска пропаганда в село Тошевци. Те се смеят на вътрешни шеги за хора от Политбюро, той едва знае имената им. Но Луканов винаги е до него. Обяснява, въвежда, представя. Това е Петър, мой приятел. Много талантлив. И хората кимат. Приемат го. Защото ако Андрей Луканов казва, че някой е талантлив, значи е талантлив. Защото Луканов е син на Карло Луканов. Защото фамилията му отваря всички врати. И Младенов разбира нещо фундаментално за света, в който живее. Не е важно какво знаеш, а кого познаваш. Не е важно колко си умен, а кой те подкрепя. Не е важно откъде идваш, а на къде отиваш. И той отива нагоре. Благодарение на Луканов. Винаги благодарение на Луканов. Но има и нещо друго, което се случва в онези московски вечери. Нещо по-тъмно. Младенов започва да разбира как работи властта. Вижда как синовете на министрите разговарят за баща си. Не с уважение, не с любов. С цинизъм, с презрение. Стария глупак мисли, че контролира нещата. Баща ми вярва на всичко, което му казва КГБ. Те са динозаври, ние сме бъдещето. Младенов слуша, мълчи, учи се. Разбира, че лоялността в този свят е илюзия. Че синовете предават бащите. Че протежетата предават менторите. Че приятелите предават приятелите. Че единственото, което има значение, е оцеляването. Властта. Позицията. И когато един ден, 30 години по-късно, ще седи в кабинета на Тодор Живков и ще мълчи, докато съветският посланик казва на стария диктатор да подаде оставка, Младенов ще си спомни онези вечери в Москва. Ще си спомни урока, който Луканов му е преподал без думи. В света на властта няма място за сантименти. Има място само за оцеляване. Връщането в България през 1963 година е шок за двамата приятели. Москва е космополитна, модерна, динамична. София е провинциална, затворена, задушаваща. Но и двамата знаят как да се адаптират. Младенов влиза в Министерството на външните работи. Започва като обикновен дипломат, но издигането му е метеорно. Защото има нещо, което другите нямат – московското образование. Перфектният руски език, контактите с Кремъл и препоръката на Луканов. Тодор Живков забелязва младия дипломат, харесва му. Вижда в него послушност, интелигентност, лоялност. Не разбира, че зад тази лоялност стои изчисление. Че Младенов не е негов човек. Че е човек на Москва. Че е човек на Луканов. През 1971 година Живков прави Младенов външен министър. На 35 години. Най-младият външен министър в историята на България. Скандал в партийните среди. Твърде млад, няма опит, не е изпитан. Но Живков настоява, защото вярва, че Младенов му дължи всичко, че ще бъде благодарен, че ще бъде верен. И Младенов наистина е благодарен, наистина е верен. 18 години. 18 години служи на Живков като външен министър. Рекорд, който никой друг не е подобрил. Но дълбоко вътре знае, че истинският му дълг не е към Живков. Истинският му дълг е към Луканов, към Москва, към силите, които са го направили това, което е. Луканов избира друг път. Външната търговия. Не толкова престижна като дипломацията, но много по-печеливша, много по-влиятелна, защото в социалистическа България външната търговия означава контрол над валутата, над вноса, над износа, над връзките с Запада. Луканов изгражда империя, мрежа от външно-търговски дружества, контакти в Цюрих, Лондон, Виена, банкови сметки, комисионни, проценти.
Никой не знае точно колко пари преминават през ръцете на Луканов. Но всички знаят, че е богат. Прекалено богат за социалистически функционер. Живее в луксозен апартамент в центъра на София. Кара западни коли. Пътува на запад по няколко пъти годишно. Живков го наблюдава с подозрение, но не може да го докосне, защото Луканов е защитен от Москва. Защото контролира парите, защото знае твърде много, защото е опасен. И Живков го толерира, държи го близо. Опитва се да го контролира чрез държавна сигурност. Но Луканов винаги е една стъпка напред. Винаги знае кой го следи. Винаги знае кой го подслушва. Винаги знае как да заобиколи системата. Защото е израснал в тази система. Защото я познава отвътре. Защото е по-умен от всички останали. Двамата приятели се виждат редовно през годините. Официално на партийни събития. Неофициално на разходки. Винаги на разходки. Витоша е любимото им място. Горите, пътеките. Далеч от микрофоните на Държавна сигурност. Там говорят истината. Там споделят страховете си, разочарованията си, амбициите си. Младенов разказва как Живков го третира като слуга. Как го унижава на заседания. Как не му позволява да взема самостоятелни решения. Луканов слуша. Кима, разбира. Защото и той изпитва същото. Живков не му се доверява. Изолира го от важни решения. Опитва се да го маргинализира. И двамата разбират, че са в капан. Че Живков ги е издигнал, но никога няма да им позволи да станат наистина влиятелни. Никога няма да им даде истинска власт, защото се бои от тях. Защото усеща, че са различни, че са опасни, че един ден може да го предадат. И Живков е прав, защото точно това ще направят. През 80-те години нещо се променя. Михаил Горбачов идва на власт в Съветския съюз. Перестройка, гласност, промени. Живков не разбира какво се случва. Мисли, че това е временно, че Горбачов ще падне, че старата система ще оцелее. Но Младенов и Луканов разбират. Те виждат, че светът се променя, че социализмът умира, че Живков е анахронизъм, че трябва да действат сега или никога. Защото ако не свалят Живков, той ще ги унищожи. Ще ги обвини в предателство, ще ги арестува, ще ги заличи. Така че избор няма. Или те, или той. Или оцеляване, или смърт. И двамата приятели избират оцеляването. Както винаги са избирали. Както са ги научили в Москва. Както е законът на властта. Лятото на 1989 година е критично. Живков прави грешка. Опитва се да изолира Луканов. Отстранява го от важни решения. Заплашва го с разследване за корупция. Луканов разбира, че времето му изтича. Че трябва да действа бързо. Свързва се с Москва. С хора от КГБ. С хора от Съветското посолство в София. Казва им, че Живков е проблем. Че води България към катастрофа. Че трябва да бъде свален. Москва слуша, анализира, решава. Да, Живков трябва да си тръгне. Но кой да го замени? Луканов предлага Младенов. Перфектният избор. Дипломат, познат на Запада, приемлив за народа, контролируем от Москва. КГБ одобрява. Операцията започва. Луканов е мозъкът. Младенов е лицето. Москва е силата. Живков е жертвата. Всичко е планирано до последния детайл. Всичка стъпка е изчислена. Всеки риск е минимизиран. Защото Луканов не оставя нищо на случайността. Защото това е неговият момент. Моментът, за който се е готвил цял живот. Но има нещо, което Луканов не може да контролира. Емоциите на Младенов. Защото Младенов не е като Луканов. Не е безмилостен. Не е циничен. Има съвест.
има съмнения, има страх. Когато Живков го унижава на срещата с американския посланник на 23 октомври, Младенов излиза от кабинета с бледо лице. Ръцете му треперят, не от гняв, от страх, от осъзнаването какво предстои, от знанието, че ще предаде човека, който го е издигнал, човека, който го е наричал «мое момче», човека, който се е грижил за него заради памета на баща му партизанин. Младенов отива при Луканов. «Не мога», казва. «Не мога да го направя». Луканов го гледа студено. «Можеш», казва. «И ще го направиш, защото ми дължиш. Защото ако не го направиш, и двамата ще умрем». Младенов знае, че Луканов е прав, че избор няма, че дългът трябва да бъде изплатен, че оцеляването е по-важно от лоялността. И на следващия ден пише писмото. Или по-точно, подписва писмото, което Луканов е написал за него. Има ли Младенов избор в онзи момент? Може ли да откаже? Може ли да каже не на Луканов? Теоретично да. Практически не. Защото дългът от Москва е твърде голям. Защото Луканов знае твърде много. Защото Москва вече е решила. Защото ако Младенов откаже, ще бъде заличен. Не само политически, физически. Защото в света на КГБ предателството се наказва с една единствена присъда – смърт. Така че Младенов подписва, подава оставка, пише обвинителното писмо, става лицето на преврата. Но дълбоко вътре знае истината. Той не е лидер на промяната. Той е марионетка, кукла в ръцете на Луканов, инструмент на Москва, изпълнител на чужда воля. И това знание ще го преследва до края на живота му. Ще го разяжда отвътре, ще го кара да пие, ще го кара да се чувства виновен, ще го кара да разбере, че властта, която е получил, не е негова, че никога не е била негова, че винаги е била на Луканов, на Москва, на силите, които го контролират. Когато Младенов се връща от Москва в началото на ноември след срещата с Горбачов, Луканов го чака на летището. Двамата се прегръщат, усмихват се. Но усмивките са различни. Младенов се усмихва с облегчение, че Москва го подкрепя, че няма да бъде сам, че има шанс да оцелее. Луканов се усмихва с триумф, че планът работи, че всичко се развива точно както е предвидил, че победата е близо. Дамата се качват в колата. Шофьорът ги отвежда към София. По пътя не говорят. Знаят, че колата е подслушвана, че всяка дума ще бъде записана, че Държавна сигурност все още е лоялна на Живков. Така че мълчат. Гледат през прозорец. Мислят. Младенов мисли за Живков. За това как ще реагира. За това дали ще се съпротивлява. За това дали ще има кръв. Луканов мисли за логистиката, за армията, за медиите, за държавна сигурност, за това как да неутрализира всяка възможна заплаха. За това как да направи прехода гладък, безкръвен, контролируем. Защото ако има хаос, Москва може да се откаже. Може да изпрати танкове, може да наложи военно положение и тогава всичко ще бъде загубено. Следващите дни са най-напрегнатите в живота на двамата приятели. Луканов провежда тайни срещи с министъра на отбраната Добри Джуров, с началника на Държавна сигурност, с ключови хора от Политбюро. Убеждава ги, заплашва ги, подкупва ги. Използва всички средства, всички методи, всички контакти. Младенов чака, нервничи, пие, не може да спи, не може да яде. Знае, че всеки момент може да дойде ареста. Че Живков може да разбере, че всичко може да се провали. Но Луканов е спокоен. Контролира всичко. Знае всяка стъпка, всяко движение,
всяко решение, защото е планирал това не седмици, а години, защото е човекът на Москва, защото това е неговата игра. И той печели. Винаги печели, защото е по-умен, по-безмилостен, по-изчислителен от всички останали. 9 ноември. Решителната среща в кабинета на Живков. Младенов влиза последен. Не може да срещне погледа на стария диктатор. Гледа в пода. Ръцете му треперят. Живков го вижда. Разбира. В този момент разбира всичко. Че Младенов го е предал. Че моето момче е станало негов убиец. Не физически, политически. Но в света на властта политическата смърт е по-страшна от физическата, защото те оставя жив. Оставяте да гледаш как всичко, което си изградил, се руши. Как всички, на които си вярвал, те предават. Как историята те забравя. Живков гледа Младенов. Очаква обяснение. Очаква извинение. Очаква поне малко съжаление. Но Младенов мълчи. Не може да говори. Не може да обясни, защото няма какво да обясни. Защото предателството няма оправдание. Защото дългът към Луканов е по-силен от всяка морална норма. И Живков разбира. Кима. Подписва оставката. Без драма, без съпротива. Просто се предава. Защото знае, че играта е свършила, че Москва е решила, че той е сам. На следващия ден, на пленума, Младенов чете речта си. Обвинява Живков, говори за промени, за демокрация, за бъдещето. Но гласът му звучи празно. Думите са правилни, но емоцията липсва. Защото Младенов знае истината. Че не е лидер, че е марионетка. Че зад всяка негова дума стои Луканов. Зад всяко негово решение стои Москва. Че властта, която е получил, не е негова, че е временна, че един ден ще му бъде отнета. Точно както е била отнета на Живков. Защото в света на властта няма вечни победители. Има само временни оцелели. И Младенов знае, че времето му е ограничено. Че един ден ще дойде моментът, когато и той ще бъде предаден. Когато и той ще седи сам в кабинета си и ще гледа как всичко се руши. Когато и той ще разбере какво означава да бъдеш инструмент на чужда воля. Какво означава да дължиш дълг, който никога не може да бъде изплатен. Какво означава да бъдеш приятел на Андрей Луканов. Но в този момент, на 10 ноември 1989 година, Младенов е на върха. Генерален секретар на Българската комунистическа партия, лидер на България, човекът, който свали диктатора. Залата аплодира, хората се усмихват, поздравяват го. Но има един човек, който не аплодира. Андрей Луканов. Седи в залата с каменно лице, гледа Младенов и в погледа му няма радост, няма триумф, има само студено изчисление. Защото Луканов знае нещо, което Младенов все още не разбира. Че приятелството им е свършило. Че дългът е изплатен. Че от този момент нататък Младенов е сам. Че Луканов вече не се нуждае от него. Че следващата фаза на играта изисква нови играчи, нови инструменти, нови жертви. И Младенов ще бъде една от тях. Защото в света на властта няма място за сантименти, няма място за благодарност, няма място за приятелство. Има място само за оцеляване. И Луканов оцелява. Винаги оцелява, докато другите падат. Можеше ли да бъде по-различно?
Можеше ли Младенов да откаже да предаде Живков? Можеше ли да каже не на Луканов? Можеше ли да избере лоялността пред оцеляването? Теоретично, да. Но тогава нямаше да оцелее. Нямаше да стане генерален секретар. Нямаше да влезе в историята. Щеше да бъде заличен, забравен, унищожен. Така че избор нямаше. Или по-точно, изборът беше направен преди 30 години, в онази студена московска нощ. Когато Андрей Луканов вдигна телефонната слушалка и спаси Петър Младенов от изключване. Когато създаде дълг, който никога не можеше да бъде изплатен. Когато обвърза двама души с връзка, която беше по-силна от кръвта, по-силна от любовта, по-силна от моралните норми. Връзка, която можеше да бъде прекъсната само със смъртта. И точно това се случи. Двамата приятели умряха. Младенов политически след няколко месеца. Луканов физически след 7 години. Но и двамата умряха като жертви на силите, които бяха освободили. Като жертви на дълга, който никога не трябваше да съществува. Като жертви на приятелството, започнало в Москва и завършило в София. Приятелството, което промени историята на България, но унищожи живота на двамата приятели. В архивите на Държавна сигурност съществува досие с код «Приятелство». Класифицирано. Достъпно само за най-високо поставените. В него всичко за връзката между Младенов и Луканов. Всеки разговор на Витоша. Всяка среща в апартамента на Луканов. Всяко пътуване до Москва. Тодор Живков е знаел всичко. Четял е всеки доклад, слушал е всеки запис. Знаел е за дълга от МГ и МО. Знаел е за плановете. Знаел е за контактите с КГБ. Но не е действал. Защо? Защото е вярвал, че контролира ситуацията. Че Младенов е твърде слаб да го предаде. Че Луканов е твърде умен да рискува. Че Москва няма да го изостави. Грешката на Живков не е била в липсата на информация. Грешката му е била в интерпретацията. Виждал е фактите, но не е разбрал значението им. Не е разбрал, че в света на властта информацията без действие е безполезна. Че знанието без сила е илюзия. Че контролът без страх е фикция. И когато най-накрая е разбрал, на 9 ноември 1989 година, вече е било твърде късно. Досието «Приятелство» е останало в архивите. Доказателство за това как диктатор, управлявал 35 години, е бил свален от двама души, които е следил всеки ден. Как е знаел всичко, но не е направил нищо. След падането на Живков, досието изчезва. Не цялото. Само ключовите страници. Онези, които описват ролята на КГБ. Онези, които разкриват имената на съветските агенти в България. Онези, които доказват, че превратът е бил планиран в Москва, не в София. Кой ги е откраднал? Има няколко версии. Според една, самият Луканов в първите часове след пленума, когато хаосът е бил максимален. Според друга, хора от съветското посолство, които са имали достъп до архивите на Държавна сигурност. Според трета, самите служители на Държавна сигурност, които са разбрали, че тези документи са твърде опасни да съществуват. Че разкриват истини, които никой не трябва да знае. Че доказват неща, които трябва да останат тайна завинаги. Истината вероятно никога няма да бъде установена. Но резултатът е ясен. Историята на преврата е била преписана. Младенов е станал герой. Лидер на промяната. Човек, който е имал смелостта да се изправи срещу диктатора. Луканов
е станал реформатор, икономист, визионер. Москва е изчезнала от разказа. КГБ е изчезнал от разказа. Дългът от МГИМО е изчезнал от разказа. Останала е само красивата легенда. Легендата за двама приятели, които са спасили България. Но легендите са опасни, защото скриват истината. И истината винаги намира начин да излезе наяве. Има един човек, който знае цялата истина. Виктор Шарапов. Съветският посланник в България през 1989 година, бивш генерал от КГБ. Човекът, който е координирал операцията от Москва, който е давал инструкциите на Луканов, който е осигурил подкрепата на Горбачов, който е бил в кабинета на Живков на 9 ноември и е казал на стария диктатор да подаде оставка. Шарапов се пенсионира през 1991 година. Връща се в Москва. Живее тихо. Не дава интервюта, не пише мемуари. Мълчи. Защото знае, че мълчанието е по-ценно от златото. Че има неща, които не трябва да бъдат казани. Че има тайни, които трябва да умрат с него. Но през 1996 година, няколко месеца след убийството на Луканов, Шарапов дава едно единствено интервю. На руски журналист. Неофициално. Без запис. Без камери. Само бележки. В това интервю той казва нещо, което разкрива всичко. Луканов беше наш човек. Винаги е бил наш човек. От МГИМО до края. Младенов беше инструмент. Полезен инструмент, но инструмент. Живков беше проблем. Решихме проблема. Това е всичко. Журналистът публикува статията. Скандал. Младенов я отрича. Казва, че Шарапов лъже, че е провокация, че е опит да се очерни промяната. Но никой не го вярва. Защото всички знаят истината. Дълбоко вътре всички знаят. Физиологията на властта е безмилостна. Тя разяжда тялото, разрушава здравето, състарява преждевременно. Петър Младенов на 35 години, когато става външен министър, е енергичен млад мъж. Тъмна коса, ясен поглед, бърза походка, усмивка. На 53 години, когато става генерален секретар, е различен човек. Косата е побеляла, лицето е набраздено от бръчки, походката е тежка, погледът е уморен, усмивката е изчезнала. 18 години на поста на външен министър са го изтощили. Не физически, психически. Постоянното напрежение, постоянният страх, постоянната необходимост да се усмихваш, когато искаш да крещиш, да мълчиш, когато искаш да говориш, да се съгласяваш, когато искаш да откажеш. Младенов е пил. Много. Водка, уиски, коняк. Всяка вечер. Понякога и сутрин. За да заглуши гласовете, за да забрави дълга, за да не мисли за предателството, което знае, че един ден ще трябва да извърши. Алкохолът е разрушил сърцето му. Лекарите са го предупреждавали, но той не е слушал, защото алкохолът е бил единственото нещо, което го е правило човек. Единственото нещо, което му е позволявало да спи. Единственото нещо, което го е спасявало от лудостта. Андрей Луканов е бил различен. Никога не е пил много. Никога не е показвал слабост. Винаги е бил контролиран, изчислителен, студен. Но и той е плащал цена. Не физическа. Емоционална. Луканов е бил мразен. От народа, от колегите, от семейството си. Жена му го е напуснала през 80-те години. Децата му не са искали да го виждат. Приятели нямал.
освен Младенов. И дори тази връзка не е била приятелство. Била е транзакция, дълг, контрол. Луканов е живеел сам. В луксозния си апартамент в центъра на София, заобиколен от скъпи неща, но без хора, без топлина, без любов. Властта го е направила богат, но го е направила и самотен. И в края, когато е стоял пред дома си на 7 октомври 1996 година и убиецът е насочил пистолета към него, Луканов не е викал за помощ. Не е молил за милост. Просто е гледал. Спокойно. Сякаш е очаквал този момент. Сякаш е знаел, че един ден ще дойде. Че властта, която е изградил, ще се обърне срещу него. Че дълговете, които е създал, ще бъдат върнати. Че предателствата, които е извършил, ще бъдат отмъстени. 3 куршума в гърдите. Бърза смърт. По-милостива от политическата смърт на Младенов. По-милостива от агонията на Живков. Но смърт все пак. Медицинските досиета на Младенов са класифицирани до 1999 година. Когато най-накрая са разсекретени, разкриват шокиращи детайли. Младенов е имал сериозни сърдечни проблеми още от средата на 80-те години. Аритмия, високо кръвно налягане, риск от инфаркт. Личният му лекар е настоявал за лечение, за почивка, за намаляване на стреса. Но Младенов е отказвал, защото е знаел, че ако покаже слабост, Живков ще го замени. Че ако си вземе болнични, ще загубя позицията. Че във властта няма място за болни. Има място само за силни. Така че е продължил. Работил е по 14 часа на ден. Пътувал е по света. Участвал е в безкрайни заседания. И всяка вечер е пил. За да заглуши болката. За да забрави страха. За да оцелее още един ден. Лекарите са му давали лекарства. Силни лекарства. Лекарства, които не трябва да се комбинират с алкохол. Но Младенов е комбинирал, защото не е имал избор. Защото алкохолът е бил по-силен от страха от смъртта. Защото животът, който е живеел, е бил по-страшен от смъртта. През последните месеци на 1989 година здравето на Младенов рязко се влошава. Сърцето му едва издържа. Лицето му е постоянно бледо. Ръцете му треперят. Не може да спи, не може да яде. Губи тегло. Изглежда като призрак. Хората около него забелязват. Шепнат. Младенов умира. Младенов е болен. Младенов няма да издържи. Но той продължава. Защото знае, че това е последният му шанс. Че ако не свали Живков сега, никога няма да го направи. Че ако не изплати дълга към Луканов сега, ще умре като длъжник. И това е по-страшно от физическата смърт. Така че продължава. Пише писмото, пътува до Москва, среща се с Горбачов, участва в преврата, става генерален секретар. И в момента, в който постига върха, тялото му се предава. Сърцето му почти спира на пленума на 10 ноември. Лекарите го спасяват, но знаят, че това е временно. Че Младенов няма много време. Че властта, която е получил, ще го убие. Има един документ в архивите, който разкрива най-тъмната тайна на преврата. Протокол от среща между Луканов и Шарапов на 8 ноември 1989 година. Ден преди решителната среща с Живков. В този протокол Луканов казва нещо шокиращо. Младенов е болен. Може да не издържи. Трябва да имаме резервен план. Шарапов отговаря. Ако Младенов умре преди да свалим Живков, операцията се проваля. Трябва да го държим жив. Поне докато свършим. Луканов кима. Лекарите ще го държат жив. Имам контрол над тях.
Този разговор разкрива цялата истина за отношението на Луканов към Младенов. Не приятелство, не лоялност, само изчисление. Младенов е инструмент, полезен инструмент, но инструмент. И когато инструментът се счупи, се заменя. Луканов е имал резервен план. Ако Младенов умре или откаже, има други хора, други длъжници, други марионетки. Защото в света на властта никой не е незаменим. Всеки може да бъде заменен. Винаги. След преврата, Младенов живее само няколко месеца като генерален секретар. През февруари 1990 година избухва скандалът с видеозаписа. Най-добре е танковете да дойдат. Фраза, изречена на митинг през декември. Фраза, която Младенов отрича. Казва, че не я е казал, че е монтаж, че е провокация. Но видеото е ясно. Устните му се движат, думите се чуват. Народът избухва, протести, искания за оставка. Младенов се опитва да се защити, но няма сили. Здравето му е окончателно разрушено. Сърцето му едва бие. Не може да говори без да задъхва. Не може да ходи без помощ. Подава оставка през юли 1990 година. 8 месеца след като е станал генерален секретар. 8 месеца на върха. След което падане. Бързо, болезнено, унизително. Точно както Луканов е предвидил. Точно както е планирал. Защото Младенов е изпълнил функцията си. Свалил е Живков. Дал е легитимност на преврата. Сега вече не е нужен. Може да бъде изхвърлен. Може да бъде забравен. Може да умре. Но преди да умре, Младенов прави нещо неочаквано. Дава интервю. Едно единствено интервю на български журналист. През 1992 година, 2 години преди смъртта си. В това интервю той казва неща, които никога не е казвал публично. За дълга към Луканов, за ролята на Москва, за това как е бил използван, за това как е предал Живков, за това как се чувства виновен, за това как не може да спи, за това как алкохолът е единственото нещо, което го държи жив. Журналистът пита: съжалявате ли? Младенов мълчи дълго. После казва: всеки ден, всеки час, всяка минута. Но какво значение има? Направено е. Живков е свален. Аз съм унищожен. Луканов е мъртъв. България е разрушена. Какво значение има дали съжалявам? Интервюто е публикувано, но никой не го чете. Защото хората вече не се интересуват от Младенов. То е минало, реликва, призрак. Умира през 1994 година. Тихо, сам, забравен. Луканов преживява Младенов с 2 години. Става министър-председател през 1990 година. Управлява България в най-тежките месеци на прехода. Икономически колапс, хиперинфлация, безработица, глад. Народът го мрази. Обвинява го във всичко. В разграбването на страната, в разпродаването на активите, в предателството на националните интереси. Луканов се опитва да се защити. Казва, че прави необходимите реформи, че няма друг избор, че това е цената на прехода към пазарна икономика. Но никой не го слуша. През ноември 1990 година е принуден да подаде оставка. След това арест. Обвинения в корупция, присвояване на държавни средства, злоупотреба с власт. Луканов отрича всичко. Казва, че е политическо преследване, че е жертва на заговор, че истинските виновници са другите. Но доказателствата са убедителни. Банкови сметки в Швейцария, офшорни компании, милиони долари.
Луканов е освободен срещу гаранция. Чака съдебен процес. Знае, че ще бъде осъден, че ще прекара остатъка от живота си в затвора, че империята, която е изградил, е рухнала, че властта, която е имал, е изчезнала, че е сам. 7 октомври 1996 година. Луканов излиза от дома си в центъра на София. Ранна сутрин, студено, мъгливо, улицата е пуста. Той върви към колата си. Не забелязва човека, който чака в сенките. Не чува стъпките зад себе си. Само усеща студения метал на пистолета, натиснат в гърба му. Обръща се. Вижда лицето на убиеца. Познава ли го? Някои свидетели казват, че да, че Луканов е казал нещо. Едно единствено име. Но преди да довърши, гърмят изстрелите. Тъй куршума. Гърди, сърце, бели дробове. Луканов пада. Кръв. Много кръв. Умира на място. Убиецът бяга. Никога не е заловен. Разследването продължава години. Версии има много. Според една, убийството е поръчано от хора, които Луканов е предал. Бивши партньори, бивши съучастници, хора, които са знаели твърде много. Според друга, убийството е дело на чужди спецслужби. КГБ, ЦРУ, Мосад. Хора, които са искали да заличат следите. Според трета, убийството е лично. Отмъщение. За предателство. За болка. За унищожени животи. Истината вероятно никога няма да бъде установена. Но резултатът е ясен. Луканов е мъртъв. Човекът, който е свалил Живков. Човекът, който е контролирал България. Човекът, който е бил най-умният, най-безмилостният, най-опасният. Мъртъв. На улицата. Влоква кръв. Точно както е заслужавал. Точно както е предвидил. Защото в света на властта всички дългове се връщат. Всички предателства се отмъстяват. Всички грехове се плащат. След смъртта на Луканов излизат на бял свят документи, които разкриват цялата истина за неговата империя. Банкови сметки в дузина страни. Офшорни компании в Кипър, Панама, Лихтенщайн. Милиони долари, откраднати от българската държава. Комисионни от сделки с оръжие. Проценти от приватизации, подкупи, рушвети, измами. Луканов е бил не просто политик. Бил е престъпник, организиран, методичен, безмилостен. Използвал е властта не за да служи на народа, а за да се обогати, за да изгради империя, за да осигури бъдещето си. Но не е предвидил едно, че в света на престъпността няма пенсия, няма оттегляне, няма мир. Има само смърт. И смъртта го е настигнала. Бързо, жестоко, справедливо. Тодор Живков преживява и двамата приятели. Умира през 1998 година. На 86 години. В дома си, заобиколен от семейството си. Тихо, спокойно, без драма. Последните години от живота си прекарва в изолация. Съден, осъден, после помилван. Забравен от историята. Но преди да умре, дава няколко интервюта. В тях говори за Младенов и Луканов, за предателството, за болката, за разочарованието. Казва нещо, което разкрива цялата трагедия. Аз ги направих това, което бяха. Дадох им всичко – власт, позиция, бъдеще. И те ме предадоха. Не защото бях лош лидер, не защото бях тиранин, а защото дължаха на други. На Москва, на Луканов, на силите, които аз не контролирах. Грешката ми беше, че вярвах в лоялността, че вярвах в благодарността, че вярвах, че хората, които издигаш, ще ти останат верни.
Но в света на властта няма лоялност. Има само интерес. Има само страх. Има само сила. И когато загубих силата, загубих всичко. Можеше ли да бъде по-злично? Можеше ли Младенов да откаже да предаде Живков? Можеше ли Луканов да не използва дълга от МГИМО? Можеше ли Живков да предотврати преврата? Отговорът е не. Защото силите, които са движили събитията, са били по-мощни от отделните хора. Москва е решила, че Живков трябва да падне. КГБ е избрал Луканов като инструмент. Луканов е активирал Младенов. Младенов е изпълнил. Живков е паднал. Всичко е било предопределено. Не от съдбата, от геополитиката, от интересите на великите сили, от логиката на студената война, от необходимостта социализмът да се трансформира или да умре. Младенов, Луканов и Живков са били просто играчи в игра, която не са контролирали. Пионки на шахматна дъска, движена от невидими ръце. И в края всички са загубили. Живков – властта, Младенов – здравето и достойнството, Луканов – живота, България – бъдещето. Но има един човек, който е спечелил от всичко това. Виктор Шарапов, съветският посланник, човекът на КГБ. Той се е пенсионирал спокойно, живял е дълъг живот, умрял е в леглото си, заобиколен от семейството си. Богат, уважаван, успешен, защото е бил не играч, бил е режисьор. Не е бил на сцената, бил е зад кулисите. Не е рискувал, контролирал е. И в света на властта това е единственият начин да спечелиш. Да не играеш играта, да я режисираш, да използваш другите, да ги жертваш, да оцелееш. Шарапов е оцелял. Младенов, Луканов и Живков са умрели. Това е цялата истина за преврата на 10 ноември 1989 година. Това е цялата истина за приятелството, започнало в Москва и завършило в София. Това е цялата истина за дълга, който никога не е трябвало да съществува. Дълга, който е променил историята на България, но е унищожил живота на всички, които са го докоснали. Има една снимка, която никога не е била публикувана. Направена е на 9 ноември 1989 година, няколко часа преди решителната среща в кабинета на Живков. На нея се виждат двама мъже, седнали на пейка в парка на резиденция Бояна. Петър Младенов и Андрей Луканов. Младенов е свел глава. Ръцете му са сплетени. Изглежда като човек, който се моли или се прощава. Луканов е изправен, гледа напред. Лицето му е каменно, студено, безизразно. Снимката е направена от агент на Държавна сигурност, който ги е следял. Той не е знаел какво говорят. Микрофоните не са достигали до там. Но е видял нещо, което го е разтърсило. Видял е как Младенов плаче, как раменете му се тресат, как лицето му е мокро от сълзи и как Луканов седи до него, неподвижен, без да го докосва, без да го утешава. Просто седи, чака, защото знае, че сълзите ще спрат, че Младенов ще се овладее, че ще направи това, което трябва да направи, защото няма избор, защото дългът е по-силен от сълзите, защото оцеляването е по-важно от съвестта. Агентът е предал снимката на шефа си. Шефът я е изпратил на Живков. Живков я е гледал дълго, после я е скъсал.
Не е искал да вярва. Не е искал да види истината. Че неговото момче го предава. Че краят е близо. Че играта е свършена. В последните часове преди преврата, Младенов прави нещо странно. Отива в църква. Неофициално, тайно, късно вечерта. Църквата Света Неделя в центъра на София. Влиза през страничната врата. Няма никой вътре. Само свещи, икони, тишина. Младенов не е религиозен човек. Израснал е в атеистична среда. Партията не толерира вярата. Но в този момент има нужда от нещо. От прошка, от утеха, от надежда, че това, което предстои да направи, има смисъл. Седи на пейката, гледа иконата на Христос. Мисли за баща си. Партизанинът, убит през 1944 година. Мисли дали баща му би бил горд от него. Или би го презирал. Мисли дали предателството на Живков е справедливост или грях. Мисли дали има изкупление за това, което предстои да направи. Но отговор няма. Има само тишина. Студена, празна, безмилостна. Младенов излиза от църквата. Връща се в апартамента си. Пие цяла бутилка водка. За да заглуши гласовете. За да заспи. За да събере сили за утрешния ден. За деня, в който ще промени историята и ще унищожи душата си. Луканов не спи тази нощ. Работи. Проверява всеки детайл. Обажда се на Добри Джуров, министърът на отбраната потвърждава, армията няма да се намесва. Обажда се на началника на Държавна сигурност. Потвърждава, няма да има арести. Обажда се на Виктор Шарапов. Съветският посланник потвърждава, Москва е готова. Всичко е на място. Всеки винтик е затегнат. Всяка възможна заплаха е неутрализирана. Луканов е спокоен, уверен. Знае, че утре ще спечели. Че планът, който е изграждал години, ще се осъществи. Че властта, която е желал цял живот, най-накрая ще бъде негова. Но има един момент, късно през нощта, когато спира. Гледа през прозореца. София спи. Тиха, неподозираща. Не знае, че утре животът ти ще се промени завинаги. Че режимът, който е управлявал 35 години, ще падне. Че новата ера ще започне. Луканов мисли за Младенов. За приятеля си от МГ и МО. За човека, когото е спасил преди 30 години. За човека, когото утре ще използва за последен път. Изпитва ли съжаление? Изпитва ли вина? Не. Защото в света на властта няма място за такива чувства. Има място само за резултати. И утре ще има резултат. Сутринта на 9 ноември Младенов се събужда с главоболие. Сърцето му бие неравномерно, ръцете му треперят. Взима лекарствата си, пие кафе, опитва се да яде, но не може. Стомахът му е свит на възел. Облича се, костюм, вратовръзка, полира обувките си, гледа се в огледалото, вижда призрак, бледо лице, тъмни кръгове под очите, набръчкана кожа. Изглежда на 60 години, въпреки че е на 53. Властта го е изтощила. Дългът го е разрушил. Страхът го е състарил. Но днес всичко ще свърши. Днес ще изплати дълга. Днес ще се освободи. Или поне така си мисли. Не разбира, че дългове като неговия никога не се изплащат. Че ще го преследват до края на живота му. Че дори след като свали Живков, ще остане роб. Роб на Луканов. Роб на Москва. Роб на силите, които го контролират. Срещата в кабинета на Живков започва в 3 часа след обед.
Присъстват 5 души: Тодор Живков, Виктор Шарапов, Добри Джуров, Андрей Луканов, Петър Младенов. Живков седи за бюрото си, изглежда уверен, усмихнат. Мисли, че това е обикновена среща, че ще обсъдят текущи въпроси, че след това ще си тръгнат. Не разбира, че това е екзекуция, че присъдата вече е изречена, че той е само трупът, който чака да падне. Шарапов говори първи. Гласът му е спокоен, официален. Казва, че Москва е загрижена за ситуацията в България, че икономиката се руши, че народът е недоволен, че промени са необходими. Живков кима, съгласява се. Казва, че разбира, че е готов да направи реформи. Но Шарапов го прекъсва. Не реформи, другарю Живков. Оставка. Думата виси във въздуха. Тежка, фатална, безвъзвратна. Живков не разбира веднага. Мисли, че е чул погрешно. Какво казахте? Шарапов повтаря. Оставка. Москва смята, че е време да си тръгнете. Живков гледа Джуров. Министърът на отбраната избягва погледа му, гледа Луканов. Луканов го гледа студено, без емоция, без съжаление. Гледа Младенов. И в този момент разбира всичко. Вижда сълзите в очите на Младенов. Вижда треперенето на ръцете му. Вижда вината, срамът, страха. И разбира, че неговото момче го е предало. Че човекът, когото е издигнал от нищото, го е ударил в гърба. Че приятелството, в което е вярвал, е било илюзия. Живков не крещи, не се съпротивлява, не моли, просто кима. Разбирам, казва. Ще подам оставка. Гласът му е тих, уморен, победен. Шарапов му подава лист хартия, текстът на оставката. Вече написан, вече готов. Живков чете, подписва, без да коментира, без да се бори. Защото знае, че борбата е безсмислена, че решението е взето не тук, а в Москва, че той е само актьор в пиеса, която други са написали. Става, взима палтото си, обръща се към Младенов. Надявам се да можеш да спиш спокойно, казва, защото аз няма да мога. Младенов не отговаря. Не може. Гърлото му е стиснато. Очите му са пълни със сълзи. Живков излиза. Вратата се затваря. Тишина. После Луканов се усмихва. Свършихме, казва. Сега започва истинската работа. На следващия ден, на пленума, Младенов чете речта си. Обвинява Живков в грешки. Говори за необходимостта от промени, за демокрация, за бъдеще. Залата аплодира. Хората се усмихват, радват се. Мислят, че това е началото на нова ера. Не разбират, че това е просто смяна на едни господари с други. Че властта не е преминала към народа. Че е преминала от Живков към Луканов. От стария диктатор към новия кукловод. Младенов е избран за генерален секретар. Върхът на кариерата му. Моментът, за който е работил цял живот. Но когато стои на трибуната и приема аплодисментите, не изпитва радост. Изпитва празнота. Защото знае истината, че не е спечелил, че е просто изплатил дълг, че властта, която е получил, не е негова, че е временна, че един ден ще му бъде отнета. Точно както е била отнета на Живков. Следващите месеци са кошмар за Младенов. Здравето му се влошава драматично. Сърцето му едва издържа. Не може да спи, не може да яде, губи тегло, изглежда като скелет.
Лекарите го умоляват да си почине, но той не може. Защото знае, че ако покаже слабост, ще бъде свален. Че Луканов чака момента. Че има други хора, готови да го заменят. Така че продължава. Работи по 16 часа на ден. Участва в безкрайни срещи, дава интервюта, усмихва се пред камерите. Но вътре умира. Бавно, болезнено, неумолимо. През декември на митинг пред Народното събрание казва фразата, която ще го унищожи. Най-добре е танковете да дойдат. Не знае, че е заснет. Не знае, че думите му са записани. Не знае, че това е краят му. Когато видеото излиза на бял свят през февруари 1990 година, скандалът е огромен. Народът избухва, искат оставката му. Младенов се опитва да се защити. Казва, че не е казал това, че е монтаж. Но никой не го вярва, защото всички са видели видеото, всички са чули думите, всички знаят истината. Луканов не го защитава, мълчи, наблюдава, чака. Знае, че Младенов е свършен, че е време за следващата фаза, че е време той самият да застане начело. През юли 1990 година Младенов подава оставка. 8 месеца след като е станал генерален секретар. 8 месеца на върха, след което падане. Връща се в апартамента си, сам, болен, унизен. Пие. Всеки ден. Цял ден. Водка, уиски, коняк. Всичко, което може да намери. За да заглуши болката. За да забрави срама. За да не мисли за предателството. Приятелите го напускат. Семейството го избягва. Остава сам, с бутилката, с вината, с спомените. Спомени за Москва, за МГИМО, за Шамара, за Луканов, за дълга, за Живков, за преврата, за властта, за загубата, за края. През 1992 година дава последното си интервю. Журналистът пита дали съжалява. Младенов мълчи дълго. После казва: съжалявам, че съм роден. Съжалявам, че съм отишъл в Москва. Съжалявам, че съм ударил онзи студент. Съжалявам, че Луканов ме е спасил. Съжалявам, че съм приел помощта му. Съжалявам, че съм предал Живков. Съжалявам, че съм станал генерален секретар. Съжалявам за всичко. Но какво значение има? Направено е. Животът ми е унищожен. България е разрушена. Луканов скоро ще умре. Живков вече е мъртъв за историята. Какво значение има дали съжалявам? Умира през 1994 година. В апартамента си. Сам. Сърдечен удар, бърза смърт. По-милостива от живота, който е живял. Погребението е тихо, малко хора, няколко венеца, никакви речи, никакви почести. Просто гроб. Студен, тъмен, забравен. Луканов го преживява с 2 години. Но и неговият край е близо. След като е свален от поста министър-председател, е арестуван. Обвинен в корупция, в кражба, в предателство. Чака съдебен процес. Знае, че ще бъде осъден, че ще прекара остатъка от живота си в затвора. Че империята му е рухнала. Че властта му е изчезнала. Че е сам. Опитва се да се защити. Наема адвокати. Дава интервюта. Обвинява другите. Казва, че е жертва на заговор, че истинските виновници са другите. Но никой не го слуша. Защото всички знаят истината. Че Луканов е крал на корупцията. Че е откраднал милиони. Че е предал България. Че заслужава наказание.
7 октомври 1996 година. Ранна сутрин. Луканов излиза от дома си. Не знае, че това е последният му ден. Не знае, че убиецът чака. Не знае, че дългът най-накрая ще бъде върнат. 3 куршума. Гърди. Сърце. Бели дробове. Пада. Кръв. Смърт. Бърза. Жестока. Справедлива. След смъртта на Луканов, семейството му се опитва да разбере кой го е убил. Наемат частни детективи, обещават награди, молят властите. Но отговор няма. Разследването е затворено, досието е класифицирано. Истината е погребана. Жената на Луканов умира няколко години по-късно. От рак или от разбито сърце. Децата му емигрират, напускат България, никога не се връщат. Искат да забравят, искат да започнат нов живот, далеч от спомените, далеч от срама, далеч от кръвта. Семейството на Младенов също страда. Синът му се отказва от фамилното име, взима фамилията на майка си. Не иска да бъде свързван с баща си. Не иска да носи тежестта на предателството. Вдовицата на Младенов живее тихо, изолирано. Не дава интервюта, не говори за миналото. Просто оцелява. Ден след ден, година след година, докато смъртта не дойде и за нея. Тодор Живков преживява и двамата приятели. Умира през 1998 година. Последните години от живота си прекарва в дома си. Гледа как България се променя, как социализмът умира, как мечтата, за която е работил цял живот, се руши, как историята го забравя. Преди да умре, казва на внука си: Младенов и Луканов мислеха, че ме предават заради България. Мислеха, че правят правилното, но всъщност предаваха себе си. Защото в момента, в който предадоха мен, предадоха и собствените си души. И затова и двамата умряха като проклети. Младенов в самота и срам, Луканов в кръв на улицата. Това е цената на предателството. Не политическа, духовна. България след преврата се променя драматично. Социализмът пада, капитализмът идва. Но промяната не носи просперитет. Носи хаос, икономически колапс, криминал, корупция. Милиони хора емигрират. Търсят по-добър живот на Запад. Онези, които остават, оцеляват. Някои се обогатяват, повечето обедняват. Мечтата за демокрация се превръща в кошмарна олигархия. Властта преминава от комунистическата номенклатура към новите богаташи. Но същността остава същата. Малцина контролират, мнозинството страда. Историята се повтаря. Само имената се променят. Виктор Шарапов, съветският посланник, който е координирал преврата, се пенсионира спокойно. Живее дълъг живот. Умира в леглото си, заобиколен от семейството си. Богат, уважаван, успешен. Никога не е съден, никога не е наказан. Никога не е платил цена за ролята си. Защото е бил не играч, а режисьор. Не е бил на сцената, а зад кулисите. Не е рискувал, а контролирал. И в света на властта това е единственият начин да спечелиш. Да не играеш играта, да я режисираш. Досието приятелство никога не е намерено. Ключовите страници остават изчезнали. Истината за ролята на КГБ остава скрита. Истината за дълга от МГИМО остава тайна. Истината за това, кой наистина е планирал преврата, остава погребана в архивите. Официалната история говори за смели реформатори, за визионери,
за патриоти, но истинската история е различна. История за дълг, за предателство, за манипулация, за това как двама приятели са били използвани от сили, които не са контролирали. За това как са предали диктатор, за да станат сами жертви. За това как са мислели, че променят историята, но всъщност са били просто инструменти в чужди ръце. Снимката от 9 ноември. Младенов и Луканов на пейката в Бояна никога не е публикувана. Остава в архивите. Класифицирана. Забравена. Но тя разказва цялата истина. Показва двама мъже в последните часове преди да променят историята. Единият плаче, другият чака. Единият се моли за прошка, другият изчислява следващата стъпка. Единият е човек, другият е машина. И в края и двамата губят. Защото в света на властта няма победители. Има само временни оцелели. И дори те, рано или късно, падат. Можеше ли да бъде по-различно? Можеше ли Младенов да откаже да предаде Живков? Можеше ли Луканов да не използва дълга? Можеше ли Москва да не се намеси? Можеше ли България да избегне хаоса на прехода? Отговорът е не. Защото силите, които са движили събитията, са били по-мощни от отделните хора. Защото историята не се прави от индивиди, а от структури, от интереси, от геополитика, от необходимост. Младенов, Луканов и Живков са били просто актьори в драма, написана от други. Пионки на шахматна дъска, движена от невидими ръце. И в края всички са загубили. Но един въпрос остава. Въпрос, на който никой не може да отговори. Въпрос, който ще преследва България завинаги. Ако Андрей Луканов не беше вдигнал онази телефонна слушалка в Москва през 1959 година, ако не беше спасил Петър Младенов от изключване, ако не беше създал дълга, щеше ли да има преврат на 10 ноември? Щеше ли Живков да управлява още години? Щеше ли България да има различна съдба? Или историята е била предопределена? Или един единствен жест на приятелство или изчисление в студена московска нощ е променил съдбата на цяла нация? И ако е така, кой носи отговорността? Луканов, който е създал дълга. Младенов, който го е приел. Москва, която го е използвала. Или всички ние, които сме позволили на властта да бъде игра, а не служба? Отговорът все още е погребан под слоя прах в онези архиви. И може би е по-добре да остане там. Защото